Здравейте, приятели от Българската федерация по Metal Detecting. Правя този тест специално за Нешо от форума. И това е MineLab E-Track. Ще тестваме златни накити, пръстени, разни синджирчета, за да видим как действа детектора с златни предмети. Ще използвам в момента програмата, която е за монети. Започваме първо с пръстените. Този пръстен изглежда доста голям, но всъщност е много тънък и имам проблеми с дълбочината на откриването и с другите ми детектори също. Това е сребърна веришка. Това е сребърно синджирче. Няма никой. Това е златна веришка. Около 4 инча. Ако доближа на 1 см от антената, дава някакъв сигнал. Говорим за 1 см от антената, не е по 1 см под земята. Да кажем, че го открива. Златна веришка. Тук няма никой. На 1 см от антената. Не под земята. 1 см от антената. Значи, за да го открие този детектор, това трябва да е на повърхността на земята. 2 см, нищо. За мен това не е откриваемо. Друга златна веришка. Тук и на 1 см от антената няма никой.
Нищо. Това е златно синдирче. Нищо. Златна веришка. Няма никой. Това е златна игла. Няма никой. Златно кръстче. На половин сантиметър от антената. На 1 сантиметър, 2 сантиметра вече няма нищо. Това е златна обица. Тук няма никой. Малко златно кръстче. Няма никой. Това е златна обица, детска. Няма никой. Това са нещата, които не могат да бъдат открити с този детектор. Сега ще изпробвам друга програма. С екрана да бъде напълно открит, да няма никаква дискриминация. Няма никаква дискриминация. Това е сребърното синджирче. На 1 сантиметър от антената. Да предположим, че го откриваме на 1 сантиметър. Златната веришка. На 2 сантиметра от антената. Няма никой. Тук няма никой. Няма. Златната игла. Няма никой. Златното кръстче. На половин сантиметър от антената се появява някакъв сигнал. Почти търкам кръстчето по антената. На 1 сантиметър. На 2 сантиметра няма никакъв. За другите още по-дръбни неща просто няма смисъл. Всички тези неща Тесоро Лобо и Nexus Bonanza ги откриват с добра дълбочина. XPDS също ги открива, но с по-малка дълбочина от лобото и бонанзата. Надявам се, че ви харесва видеото специално за нещо от форума.